Сега продължаваме с един сюжет, който следим от много време. Сега предстои да има и протест. Става въпрос за българските превозвачи, които готвят масов протест в сърцето на Брюксел. Знаете причината, така наречения пакет Макрон. Ако промените бъдат одобрени и влязат в сила, ще ударят и засегнат най-вече източноевропейските превозвачи, по-специално и българските. Какви стъпки подготвят собствениците на нашите фирми, за да реагират? И оказаха ли се подведени и българските политици, които само преди половин година обявиха как промените няма да се състоят, какъв празник на справедливостта е това, каква голяма победа са постигнали, какво чудо невиждано сме направили в Европа. Сега се оказва нула. Пълна нула, но към Глория Николова и към подробностите за протеста, който ще е на 10-ти. Както знаем, Глория, добро утро. Добро утро. Точно така, протеста е за 10 януари и другата седмица. Тогава се очаква над 150 камиона да блокират Европарламента в Брюксел. Димитър Димитров е до мен, изпълнителният директор на Камерата на автомобилните превозвачи в България. Какво се очаква да се случи на 10 януари и какви са вашите очаквания? Дали ще има успех? Добро утро. На 10 януари е гласуването в Транспортната комисия към Европейския парламент на така нареченият пакет за мобилност 1. Нашата идея да организираме протеста тогава е, защото сме сигурни, че голяма част от евродепутатите и от други държави въобще не са запознати какво ще гласуват. Искаме да ги запознаем какви ще бъдат и последствия за страните от Източна Европа, защото за нас е недопустимо с дигането палец нагоре или надолу да се определят гласовете на една група в Европейския парламент. Най-важните текстове, с които вие не сте съгласни? Проблемите, които седат пред нас, са няколко, не е еднократно ги споделили. На първо място връщането на водачите и връщането на камионите в страната на регистрация. Няма никакъв социален ефект това за водача, ако приберем камиона в страната на регистрация, или ако водачът е назначен в българска транспортна фирма, той да се приведе в България при семейството си, ако е назначен в немска транспортна фирма, да се приведе в Германия. Никакъв социален ефект няма това. Димитър е също тук до нас, шофьор от 10 години. Вие на колко време се прибирате в България и какви ще са промените при вас, ако бъде прият пакет с промени? Значи ние се прибираме от между 3 и 6 месеца в страната, което за сега е добре, но ако се променят условията, пакета, няма смисъл да се прибираме. След което в камиона ми е много по-добре, отколкото да хода на хотели и други работи. В камиона си имам хладилник, имам си сателитна чиния. Така на текстове, като се поглежда проекта, може би по-високи командировъчни да спите на хотел, не биха ли били по-добри условията за ваши шофьорите? Не бих. Защо? Какво с какво не сте съгласни? Високи командировки, как да ви го кажа, по-високи за някой не. Да отида на хотел, аз трябва да знам език, да си отида, да остава камиона на неохраняем паркинг, което застрахователят не го поема. И следствие, което стоката може да ми изчезна с все камиона, и аз какво правя след това? Командировката къде ми отива? В някой друг джоб. Какво очаквате да се случи, ако наистина тези промени бъдат приети? Какво ще случи с бизнеса в България? Голяма част от българските превозвачи ще бъдат принудени да търсят алтернатива, да се пререгистрират в други страни от Европейския съюз. Дори и изискванията към държавите, към трети страни ще бъдат много по-леки. Част от изискванията няма как да бъдат приложени към турци, към руснаци, към македонци. Кои са страните, които ще излизат на протест на 10-ти? Не сме само, само България. Ще бъдем подкрепени от румънци, унгарци, поляци, литовци. Ако всичко това се случи и ако фирмите всъщност де-факто се пререгистрират в бизнеса в България, какво ще случи с него? Ще умре ли? Не, при всички положения ще остане една за сегашния фонд незначителна част, която все пак трябва да обслужи българската икономика. Така е създаден пакета, че превозвачите от дадена държава да обслужват конкретната икономика. Очаквате ли, че с този протест и с толкова пъти вече коментираме и темата, да има някакви промени? Да, надяваме се да бъдат запознати повече евродепутати и въобще да бъде даден гласност на проблема в страните от Западна Европа, защото, как да ви кажа, там нещата се представят като нещо много хубаво, нещо много социално, но зад тези цели е скрита съвсем друга цел. А каква е целта всъщност? Това е отнемането на нашите водачи, на нашата работна ръка, тъй като там има изключително голяма липса, пререгистрация на наши фирми там, плащането на осигурителни вноски и данъци в западните държави.
Имате ли разрешение за този протест? Вчера разбрах, че всъщност още нямате разрешение. Протест със сигурност ще има. Нашите юристи казват, че нямат основание от администрацията в Брюксел да ни откажат. Въпросът е, че могат да бъдат променени част от параметрите. Със сигурност на 10 ще бъдем там. Колко човека от България ще тръгнете? От България ще тръгнат някъде около 340 човека. Те няма да бъдат с камионите, да уточним. Те няма да бъдат с камионите. Отделно ще има колеги, които ще бъдат с камионите. Там отделно имаме други колеги, които ще бъдат на место и ще се присъединят към нас. С българските евродепутати говорили ли сте, поддържате ли някакво? Многократно с всеки един от тях. Подкрепят ли вашите искания? Ами, историята показва, че ги подкрепят. Предния път при гласуване имате една позиция. Едната част от тях се опитаха да се сменят с представители в транспортната комисия, съответно да гласуват в наша полза. Искам още веднъж да помоля всеки един от тях, ако има възможност да вземе участие в гласуването в транспортна комисия. Процедурата с те са по-добре запознати. Има варианти да се сменят с членове на транспортната комисия. Казахте, че има голяма вероятност шофьорите да отидат да работят за други държави. Вие мислили ли сте, ако се случат тези промени, да отидете да работите за друга държава? Не, не бих, защото не мога да се остава семейството и да отида 6 месеца за година да работя в Испания, в Германия, където и да е. По простата причина, че аз съм си от България и трябва да си работя в България. А какво ще означава, че може да станете без работа? Да, с две думи оставам без работа. Добре, надяваме се наистина да има някакъв успех за всички, които искат този бизнес да просъществува в България. На 10-ти е насрочен протест. Датата не е случайна. Има обсъждане на транспортната комисия именно за проекта за международните превозвачи тогава. Огромен брой заети в този сектор. Като добавим и семействата, наистина този проблем засяга страшно много хора. Да има отзвук и да има ефект от техния протест. И винаги е по-добре да се реагира, отколкото да се приеме нещо, написано, разписано и договорено от по-силните на деня, пък били те и наши приятели от Западна Европа, които не особено приятелски действат, когато става въпрос за разделяне на бизнес, кокъл или нещо подобно.